Първо отворете Chrome и потърсете Obsidian. Отворете уебсайта на Obsidian и кликнете върху опцията Get Obsidian for Windows. Сега просто кликнете върху Download for Windows, отворете нов раздел, потърсете Google Drive и отворете първия уебсайт. Сега отидете на опцията Download и кликнете върху нея. След това кликнете върху Download Drive for Desktop. Сега превъртете малко надолу, после в секцията Install Google Drive for Desktop просто кликнете върху опцията за Windows и изтеглете. Докато чакате, отворете инсталатора на Obsidian и се уверете, че опцията е за всеки, който използва този компютър. Сега кликнете Next и потвърдете с Windows. Сега просто кликнете Install и изчакайте, докато се инсталира. Сега кликнете върху раздела Download в Chrome и изберете Google Drive. Потвърдете с Windows и кликнете OK. Сега затворете браузъра си и потърсете Google Drive. Сега го отворете и се уверете, че сте влезли в профила си. Тъй като аз вече го направих, сега се уверете, че виждате Google Drive във вашите файлове. Сега отворете Obsidian и при опцията Open Folder as Vault кликнете върху Open. Сега отидете на този компютър, отворете Google Drive, My Drive и създайте папка с име Obsidian. Аз вече съм създал такава и я отварям. Кликнете върху Select Folder. Сега можете да видите, че всичко, което правя в приложението, ще се появява във вашите файлове в Google Drive.